Пак гледаме, преди нали да сме почнали да правим какво ти да е, гледаме къде е главата. Аз не питах момченце, момиченце. Момиченце са ми казали. Момиченце. Аз не мога да разбера. Май момиченцата бяха по-добре, нали? Така беше. Ще видим. А вие имате какво вкъщи? Момиченце. Момиченце. И то. Пава ли момиченце, да? Много пава. Ние си говорим, вие си мислите за нещо хубаво, като примерно за чанти или нещо такова. Ще усещате от време на време, че лекичко ще ви понатискам. Сега. Много бавно си поемате въздух. Леко и бавно. И виждаш. Те се замедиште толкова често. Просто се правяте въздух, просто го излизате. Сега един път малко по-дълбоко. И пак малко по-дълбоко. Страха е по-голям от 2 часа, натиска малко. Обаче не съм чак толкова лош. Значи, подвижни сме. Просто да освободим тук долу малко място, което и направихме. Как? Много лезе? Много лезе? Леко гледне, бяха ми, че не е зле. Виж. Просто лишането през маската е малко трудно. Не добре сме, знаете. Не, без маката, може да е с малко чърпичка. Спокойно. Тук долу е малко влезено, а? Да. Я един път малко по-дълбок. Супер! Значи, какво беше ние сега? Учихме се да си мием ръцете. Сега се учим да дишаме. Много ми е странно да ги взимам какво ще се учим. Да пазаруваме. Айде да пазаруваме онлайн, мисля, че вече знаем. И сега остават още 2-3 часа да се пробваме, не? Не е така? Колко време казахме, че ще пробваме? 10 минути. Да.
Ако не стане, на колко минути сме? 5. Как си? Главата е долу. Готова е? Да. Винаги не си мислихте, че си прекараме часове. Не часове, да. Ето е главата, можем да ги оттам да видим. Снимахме. Главата е вече долу. Плацентата е, той нямаше на там, че няма нищо. Гръбчето беше от една страна, сега е от другата. Нали, логично. Горе има малко място. Сега кръченцата, само трябва да се наместя. Използваме да погледнем и какво става тук. Няма някаква вреди кария, която виждаме. Както да си бъде нормално. Ето пак да покажем на едната, за нея това е най-важното, но главата е долу. Добре. Може да спрем това.